парични единици в Новия Завет. В новозаветно време в Палестина са били в обращение главно гръцки и римски монети. В книгите на Новия Завет се споменават 10 вида монети, една монета сечена в Юдея, 5 гръцки и 4 римски. Юдейска монета в обращение била сребърникът, остатък от сечените по време на Макавеите. Сребърникът се равнявал на сиклата и се считал за национална монета, употребяван с предпочитание пред другите при храма. За 30 такива сребърника Юда предал Христа. Матея, глава 26, 15 стих. Според тогавашната цена, това е било достатъчно за купуване на неголям участък земя, дори в околниците на Йерусалим. Гръцки монети. Основната парична единица била драхмата. Лука, 15 глава, стихове 8-9. Сребърна монета равна на лимския динарий. Драхмата съставлявала 6000 част от атическия талант, стотна част от мината и се разделя на 6 обола. В зависимост от мястото на сечението, драхмата имала различно тегло. Атическата драхма 4,37 грама сребро, егинската 6,3 грама сребро. В различно време, теглото на монетата и нейната цена се колебаели, затова въобще може само приблизително да се сравнява покупната стойност на древните пари с съвременните. Сребърната монета, която струвала 2 драхми, се наричала дидрахма. Матея, 17 глава, 24 стих. Тя се приравнявала към полусиклата, тъй че се приемала вместо нея за плащане на храмовия данък. 4 драхми съставлявали статир. Матея, 17 глава, 27 стих. Сребърна монета, наричана също тетрадрахма. Статирът се приравнявал към пълната свещена сикла или към сребърника. Такъв статир бил намерен от апостол Павел, хванатът от него риба и отдаден за плащане храмовия данък за Исуса Христа и за самия него. 100 драхми или 25 статира съставлявали мината. Лука, 19 глава, 13 стих. Най-високата парична единица бил талантът, златен или сребърен. Матея, 18 глава, 24 стих. Златният талант бил равен на 10 сребърни. Атическият талант се равнявал на 600 мини или на 6000 драхми, а коринският талант на 100 мини. Последният повече подхожда към ценността на собствения еврейски вехтозаветен сребърен талант, но към първи век след Рождество Христово теглото и стойността на таланта се понижили. Римски монети, динарии, сребърна монета, често споменавана в Евангелията, Матея, 18 глава, 28 стих, Марк, 6 глава, 37 стих, Лука, 7 глава, 41 стих, Йоан, 6 глава, 7 стих. По тегло и стойност динарият се приравнявал към гръцката драхма или една четвърт от сиклата, но по време на земния живот на Спасителя той имал по-малка стойност. На лицевата страна на монетата изобразявали царуващия император. Матея, 12 глава, 19-21 стих. Динарият бил дневната заплата на римския войник, както драхмата – дневна заплата на атинския войник. Той бил обикновена надница на работника. Матея, 20 глава, 2 стих. На динарий се равнявал данъкът, който всеки юдеен бил длъжен на римляните. Матея, 22 глава, 19 стих. Динарият се разделял на 10, а по-късно на 16 асария или аса. Матея, 10 глава, 29 стих. Това била медна монета. Четвърта част от асария е кодрантът. Матея, 5 глава, 26 стих. На тези монети също бил изобразяван императорът. Половин кодрант била минутата или лептата. Лука, 12 глава, 15 стих. Най-малката медна монета. Две такива монети вложила в съкровищницата на храма бедната вдовица. Марк, 12 глава, 41 до 44 стих.